Здравейте! Сега ще ви покажа как може да поставите вашата спирала за сребърна вода за бутилки във вашата бутилка за многократна употреба. За целта махнете капачката. Спиралата има два края. Единият е по-тясен, другият завършва с едно по-широко ухо. Вкарвате по-тесния край в гърловината на бутилката и започвате по обратно на часовниковата стрелка да правите ето такива движения. И самата спирала започва да влиза вътре и в зависимост от това колко е голяма вашата бутилка, тя ще се натегне по различен начин. Накрая ухото просто го хващате и го пъхате в гърловината и то застава под гърловината на бутилката. По този начин не ви пречи да пиете вода изобщо, а в същото време е лесно да го хванете и да го извадите. Ето от тук си пъхате пръста в дупчицата, изтегляте го и започвате по обратния начин да си вадите спиралата. И готово. Вторият начин на навиване, който за мен е малко по-неудобен, но все пак е добре да го знаете, пъхате единия край и започвате да я навивате като винт. Ето така. Това е същото на другото движение, но по различен начин направено. И навивате като винт, докато цялата спирала влезе в бутилката и застопорите по абсолютно същия начин горния край. Първия вариант се получава много по-бързо и за мен е определено много по-лесен, така че ви съветвам да правите него. С това вашата бутилка е готова, поставяте си, наливате си вода, изберете си начина, който на вас ви е най-лесен и удобен и се наслаждавайте на чиста, полезна сребърна вода.